Искам да ви кажа, че във вторник пеяхме повече и повечко се молихме за тия хора. Целият списък почти го прочетахме и когато почнахме да се молиме, се усети и помазание и присъствие на Святия Дух. И оттам разбирам, че Господ иска повечко да се молиме, повечко да го хвалиме. И затова тия хора, които идват накрая, Бойка, Ясен, другите, нали, те идват 5-10 минути преди да свършим, за да се помолим за тях и постоянно няма резултат. Защото помазанието и освещението идва от Словото Божие и молитвата. Тоест, те трябва да присъстват на четенето на Словото, трябва да присъстват на молитвата, трябва да присъстват на хвалението на Бога. Те идват накрая или както обикновено някои пастири казват, дойде на амина. Когато свърши службата, амин и той дойде, айде да се помолим. И няма да има резултат. Такива хора идват само за хляба и рибата. Ние ще се молим и за тях, но няма да има резултат. Те трябва да присъстват тук, трябва да присъстват на хвалението, трябва да присъстват на молитвата. Да се молят за другите. Те като се молят за другите и те оздравяват. И да молете се едни за други, за да оздравеят. Сега ще ми извините, че много ме заболе крака като тръгнах и затова ще седа, ще стана малко, нали? Но след това ще се молиме, ще четеме, ще хвалиме Бога. Хвала да бъде на името ти, Господи. Благодарим ти, че можем и да се съберем и тази вечер в Твоето име, Господи Исуса Христе, да славим и в Триединния Бог, да се насърчаваме, да дойдем и да кажем нашите нужди, проблеми, нашите благодарения. И ние вярваме, че Ти си тук със Твоя Дух, Ти ни слушаш, Ти ни наблюдаваш, Ти ни помагаш, Ти ни храниш, Ти се грижиш за нас, благодарим и Ти. И те молим и за тия наши брати и сестри, които са в отеснение, които не могат да дойдат, които са там, където са в момента, да ги посетиш, да ги защитиш, да ги опазиш от жегата, да ги опазиш от злото, да ги опазиш от лукавия, от сатана, от духа на антихриста, от духа на лъже пророка. Господи, и нас ни опази, защото сами не можем да се опазим и ти казваш, без мен и нищо не можеш да сторите. И затова сега те молим за твоето помазание на това малко събрание. Дай ни благодат за хваление, дай ни благодат за молитва, дай ни благодат за говорене, за четене, за слушане и най-вече за изпълнение на твоето слово, за да ни бъде добре тук на земята и след като свърши живота на тази земя, да бъдем и с теб, при твоите ангели и при твоите свети и през вечността. Нито един от нас да не отсъства на сватбената вечеря на Агнеца Божий, който ще стане във Вселената и ние чакаме този ден. И казваме, дойди, Господи Исусе, слава да бъде името ти. Помилвай ни, прости ни, Господи, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, волно и неволно, съзнателно и несъзнателно. Бъди милостив към нас, грешните. Помилвай ни, пази ни, ръководи ни. Поклон на святото ти име, свята Троице. Един Бог в три лица. Поклон на святото ти име. Амин. Казвай. 406. Песен 406. Рай е мой дом. Пришлец сама сега, рай е мой дом. Чужда е та земя, рай е мой дом. Ето опасности за те души, съвлазни ти сежди, рай.
по телевизията да ни говорят, че рая е нашия дом. Не. Няма и да чуете. Покоят ми не е на тая земя. Следващата. 407. Покоят ми не е на тая земя. 472. Грешници, смутен и беден, спасът вика, чуваш ли? Ден и нощ на теб говоря, ти върви подири ми. Грешниче, грешниче, смутен и беден, спасът вика, чуваш ли? Кога възкръсна,
драгоценни минути. Драгоценни минути ни Бог подари, а видяхме се, братя, сестри. А Исус най-любим с Назарет, обръща сърце да прослави Господа, Господа. А Исус най-любим с Назарет, обръща сърце да прослави Господа. Как е радостно тука с братя Христа, отделени съвсем от света. Как е славно да бъдем общени и изпълнени с Духа Святи, Святи. Как е славно да бъдем общени и изпълнени с Духа Святи. Ние си омски сме пътници живи, ой, тук ще пием сред бури вели. Всичко кажи на Исуса. Сърце не дей тъгува. Сърце не дей тъгува. Исус е твой баща. Сълзи да се лея. Не дей, не дей ропта. Нига не забравя той своите чада, но с любов и боли към светли небеса. Всичко кажи на Исуса, всичко с любов покажи. Грижите налита и на святите жи, но това тежа не е.
Исуса, всичко с любов му кажи. Слънце за теб ще изгре и ще изчезнат сълзи. Спи сега при кръста и на си чистих там библиотеката и избирах някои книги да ги имам по две, по три за комица, а и някои други, които съм ги чел, да ги занеса на камарци, дано хората утре да вземат там да прочитат по нещо, защото в момента такова е състоянието, че на хората не им се чете. Хората не искат да четат. Хората искат да си гледат таблетите, телевизора, телефоните, защото е по-лесно, обаче един брат пастир казва, че точно това е образа на Антихриста. В Библията казва, че ще направи един образ и ще му даде да говори. И този образ е телевизора и телефона, и затова на мене Господ няколко пъти ми показва, трябва да пълна телефона. И целият християнски свят е пленен от телевизора, от телефона, от домофона и така нататък. Домофона няма и компютъра. И оттам ни пленяват, оттам ни учат какво да мислим, как да разсъждаваме. Лъжат ни колко си искат и ние вярваме. И верно е, че телевизията я използват и за благовестие. Но това благовестие намираме и някои неща, които не са заговорени от телевизията. Всички вие имате право да полагате ръце за изцеление на болно. Всички вие може да гоните дявола, защото той е гасеница, червей, балха, боболечка и така нататък. И чуваме от телевизията лъжи. И то от велики прославени пастири, нали, които говорят неща, които пролняват, и този образ на Антихриста е точно телевизора, компютъра и така нататък. Верно е, може по компютъра ние гледаме нашите предавания. Много хора гледат. И затова трябва да внимаваме какво гледаме по телевизията. Какво слушаме. Какви игри играеме. Защото оттам много хитро дявола ни пленява и пленява някои хора, които не може да получат изцеление. Защото ние се молиме, викаме към Бога, а нощно времето пускат телевизията и си гледат порно. Гледат си хората порно за развлечение. И няма да стане. А този телевизор бълва мърсоти и кал и тин. Това прави. И така, нека да се замислиме за това, четем ли Библията. Прочетохме ние поне един път от край до край.
Защото идват млади хора, искат да се изявяват. И аз ги питам, колко пъти прочета Библията, ви не съм я прочела и как ще се изявиш? Ама аз съм прочел Евангелието. Евангелието да, ама трябва да се прочете и Стария Завет. Трябва да се прочете и Стария Завет. Ама аз завърших богословие. Ето я милата Цветелина. Каква хубава книга издала и вътре за такива вещици, магиосници. Това ли трябва да се говори на децата? 613-та песен. Преведена е, т.е. предложиха ли? При Спасителя Исуса, бързай грешниче ела, че вече скоро отминава времето на милостта. При Спасителя Исуса, бързай грешниче ела, че вече скоро в католическата, в православната църква. Успял е, той е от евангелско семейство, в Румъния е успял да види истински верни православни християни, започнал е да търси при православните, започнал е да търси при католиците, спазвал е молитви, обаче имало е нещо, което все не му е достигало. И накрая някой му е дал такъв съвет да си представи, че се намира на Голгота на кръста и там Исус е облят в кръв на кръста и му казва греховете си. И казва като
си представих тази картина, коленичих, започнах да си изповядам греховете. Откакто се помна като малък, и тогава казва, усетих как не дойде една сила, усетих Божията сила, Божието присъствие и от тогава настана мир в моята душа и разбирам, че трябва да отида лично, директно при Господ Исус Христос. Ходих и при папата, ходих и при патриарха, ходих, но не намирах това, което намерих възкришната си стаичка. И така, ние да си помислим, усетихме ли Божието докосване? Усетихме ли, има една песен, некой ми докосна. Това, който некой ми докосна, знаете кой е, нали? И затова е важно да занесем живота си краката на Исус, да му кажем и всичките си грехове, да му да го помолим да отреже тежките вериги на света, с които сме оплетени, увързани, защото не е лесно тук така да кажем, оставих света, оставих, но не сме го оставили. Не сме оставили. Ако някой от вас има желание, някоя песен да изпее... 587. Ти не се обръщай никога назад. Тази ли? Да. И става цецки, давай тон. И дошел си на света, и си тръгнал да вървиш, но не се обръщай никога назад. Много рази и стрели ще те бегнат отстрани, но не се обръщай никога назад. Алилуя, ти викни, с вяра кръста си вдигни и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя, ти викни, с вяра кръста си вдигни и не се обръщай никога назад. О, Содомо, ти бедна, не обръщай на страна и по пътя пред на горе той тръгна. Но върна се назад, там жена му и сестра, и на сто посо тогава тя стана. Алилуя, ти викни, сама с кръста си вдигни, и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя, ти викни, с вяра кръста си вдигни и не се обръщай никога назад. Пътът ти е очертан, води право храна, но не се отбивай никога в страни. През пустини долини той пред тебе ще върви, но не се обръщай никога назад. Алилуя, ти вихни, с вяра кръста си вдигни и не се обръщай никога назад и настрани. Алилуя, ти вихни, с вяра кръста си вдигни и не се обръщай никога назад. Тук пък си спомням за някои младежи, които много добре са тръгнали във вярата, родени са от християнски семейства, православни или католически, или евангелски семейства. Но светът ги е съблазнил с това, че техните приятелчета, техните съученици, техните студенти, като се съберат, се хвалят колко хубаво са си прекарали на партито, на не знам къде. И тогава тия младежи или девойки решават малко и те да вкусят от света и да си поживеят. И като се отклоняват назад и в страни, след това закъсват. И закъсват, и плачат, и викат,
и картините са много трагични. Затова, като ги пееме тия песни, нека да разсъждаваме. Не се обръщайте назад, младежи, особено младежи. Намерил си Бога, не се обръщай назад, защото Сатана е много разярен на ония, които го познават, които той знае, че те са заели неговото място. Бесовете знаят, че ние сме заели техните места в небесните места и ни мразят и търсят начин да ни ударят и да ни върнат назад. И така, не се обръщайте никога назад. Господ да ни пази от изкушенията и съвластните и от измамителните духове, които идват и учения и в църквата. И тази брошура е от Димитър Куличев, 2004 година, измамителни духове и бесовски учения. Трябва да се съобразяваме, да ги четем и тия неща, да се пазиме. Така ние продължаваме. Утре е рождения ден на църквата, 50-ница. Ние минахме от 50-ница. Сега сме на деяния на апостолите и продължаваме, понеже може понекога да правим изключения, но нали, аз съм ви казал как, Господи, да четеме Евангелието. По календара ли, според какъв е празника или наред. И тогава Господ ми показа две картини. Едната, един човек с парцаливи дрехи проповядва. Но картината беше в Светата Митрополия, там в салона на Светата Митрополия. Той проповядва и след това се яви един войник, облечен офицер в военна униформа и той стегнато започва да проповядва и ме попита кой по-ти харесва, първия или втория? Казвам, втория. Първия говори и проповядва според календар, а втория проповядва наред. Да не се пропуска нито една глава от Библията. И сега по календара има много пропуснати глави от Библията. Във всяка деноминация, една деноминация пропуска нали, тия неща, където се говори за дарбите. Нема що да крие. Баптистката деноминация, ако грешали, не говорят за дарбите. Минало им е времето. И прескачат 12-та глава от Римляните, 12-та, 13-та и 14-та глава от Първокоринтяните и други не искат да чуят за тях. Други прескачат други глави, където Исус казва, нали, почти всички евангелски пастири прескачат мястото, където апостолите казаха, ако са такива задълженията на мъжа към жената, то тогава човек по-добре да не се жени. Знаете ли какво отговори Исус? Който може да възприеме, но не на всеки го е даден. Тези думи на Исус никога няма да ги чуете в евангелски църкви. Никога! Това става въпрос за монасите и монахини, които са приели без нали, такъв полов живот да живеят и да посветят живота си на Исус. Нема да ги чуете. Защо ги прескачат? А Господ иска. Наред. Всичко да се чете е наред. Както е написано Евангелие. И нема нищо за потвърдене. И нема нищо, но това е казано за едно време, по времето на Исус. Нема такова нещо. Нема такова нещо. Други прескачат историята с бедния Лазар и богатача. Казват, това Исус го е казал като приказка да плаши евреите да не грешат. Това нас не ни интересува. Защо? Кой го прескача? Ами богатачите. Богатите пастири и богатите архиереи, които не искат
това нещо да стане. Ама то ще стане. То ще стане, защото Исус го е казал. Сиромах Лазар умря. И ангелите го занесоха в лоното на Авраам. Умря богаташа и занесен беше на махи. Край. И занесен беше на махи. Ма това не им харесва на много хора. Защо пък това, като е богаташ, е занесен на махи? Ами защото там пише защо. Защото е ял, пил и не се е сетил да помисли за спасението на душата си. И така ние стигнахме до 28 глава от Деяния на апостолите. Апостол Павел претърпя корабокрушение и така всички според това, което той имаше като откровение от Бога, се спасиха и никой не погина, освен товара и кораба. Както беше ги предупредил, ако собственика на кораба беше и на житото беше го послушал, не имаше да претърпи тая загуба. И така стигнахме до 28 глава от Деяния на апостолите. И когато се избавихме, узнахме, че островът се нарича Малта, а островитяните ни показаха необикновено човеколюбие, защото приеха всички над и понеже валеше дъжд и беше студено, накладоха огън. И когато Павел натрупа един куп храсти и го хвърли в огъня, една отровна змия излезе от топлината и се залепи за ръката му. А островитяните, като видяха как змията висеше на ръката му, казваха помежду си: без съмнение този човек ще е убит, който ако и да се е избавил от морето, пак провидението не го оставя да живее. Но той тръсна змията в огъня и не почувства никакво зло, а те очакваха, че ще отече или внезапно ще падне мъртъв. Но като чакаха много време и гледаха, че не му става никакво зло, промениха мнението си и говореха, че е Бог. А около това място се намираше именията на първенеца на острова, чието име беше Поплий, който ни прие и гощава приятелски три дни. И слуши се, Попливият баща да лежи болен от треска и дизентерия. А Павел влезе при него и като се помоли, положи ръце на него и го изцели. Като стана това, и другите от острова, които имаха болести, идваха и се изцеляваха, които и ни показваха много по-чести и когато тръгнахме, сложиха в кораба потребното за нуждите ни. И тъй след 3 месеца отплавахме с един александрийски кораб, който беше придобивал на острова и който имаше за знак близнаците. И като стигнахме в Сиракуза, преседахме там 3 дни. И оттам като лакатушехме, стигнахме в Фригия. И след един ден, като повее южен вятър, на вторият ден дойдохме в Потиоли, където намерихме братята, които ни замолиха да преседим от тях 7 дни. Така дойдохме в Рим, откъдето братята, като чуха за нас, бяха дошли до Апиевото тържище и до трите кръчми да ни посрещнат. И Павел, като ги видя, благодари на Бога и се ободри. А когато влязохме в Рим, стотникът предаде запрените на началника на стражата, а позволи се на Павел да живее отделно с войника, който го пазеше.
И след три дни той свика първите от юдеите и като се събраха, каза им: братя, без да съм сторил аз нищо против народа ни или против бащините ни обичай, пак от Йерусалим не предадоха вързан в ръцете на римляните, които като ме изпитаха, щяха да ме пуснат, защото в мене нямаше нищо достойно за смърт. Но понеже юдеите се възпротивиха на това, принудих се да се отнеса до Кесаря, а не че имах да обвиня в нещо народа си. И тъй, по тази причина ви повиках, за да ви видя и да ви поговоря, защото заради това, за което Израил се надява, съм вързан с тази верига. А те му казаха: нито сме получавали ние писма от Юдея за тебе, нито идвал някой от братята да ни извести или да ни каже нещо лошо за тебе. Но желаем да чуем от тебе какво мислиш, защото ни е известно, че навсякъде говорят против тази секта. И като му определиха ден, мнозина от тях дойдоха при него там, където живееше, и от сутринта до вечерта той им излагаше с доказателства Божието царство и ги уверяваше за Исуса и от Моисеевия закон и от пророците. И едни повярваха това, което говореше, а други не повярваха. И те несъгласни помежду си взеха да се разотиват, след като Павел им каза тези думи: добре е говорил Святия Дух чрез пророк Исаия на бащите ни, когато е рекал: иди кажи на тези люде, с уши ще чуете, но никак няма да схванете, и с очи ще видите, но никак няма да разберете. Защото затлъсня сърцето на тези люди, и ушите им натегнаха, и очите си затвориха, да не би да гледат с очите си и да слушат с ушите си и да разберат с сърцето си и да се обърнат, та да ги изцеля. И така да знаете, че това Божие спасение се изпрати на езичниците, те и ще слушат. И като каза това, юдеите си отидоха, препиращи се много помежду си. А Павел преседя цели 2 години в отделно под наем къща, където приемаше всички, които идваха при него, като проповядваше Божието царство и с пълно дързост получаваше за Господа Исуса Христа, без да му забрани някой. Амин. Амин. Това е края на книгата Деяния на апостолите. И така, от този разказ разбираме откъде и как е минал, за да стигне до Рим апостол Павел, където при под стража на войник, но не пазен строго, е продължил да проповядва Словото Божие на своите сънародници, които са идвали да го слушат и така да чуят в Рим и да се изпълни обещанието, което Господ беше му дал. Дерзай, Павле, както си свидетелства за мене в Йерусалим, така ще свидетелстваш и в Рим. И така Господ изпълнява обещанията си. Понатам не знаем какво е станало с апостола, има предание, че той е бил посечен с меч, осъден от римляните. В Рим се е създала много силна църква,
Знаеме от историята, че Нерон е посегнал на църквата, искал е да се направи Бог. И я виждаме тук, че в Малта хората, като видяха, че апостол Павел се моли за болни и болните оздравяват, помислиха, че е Бог. Защото хората са ограничени и те като видят такива неща, вече се чудят какво да мислят за тия хора, какви са тия хора, но ние знаем, че не апостол Павел, а Господ, самият Бог, изцеляваше тези хора в Малта. И така завършва тази книга с тези думи на апостола към юдеите в Рим с един цитат от Исаия, където Господ предупреждава, че този негов народ е твърдоглав, упорит, не желая да слуша, не иска да слуша. И днеска научихме, че Тодорка е починала, Бог да я прости. Няколко пъти говорихме с нея, тя не искаше да слуша. Продължи да упорства, да се инати и да твърди, да проповядва, че Дева Мария имала други деца, че е родила четирима синове и дъщери и така си отиде, но къде отиде? Къде отиде с тая ерес? Как ще се яви пред Божия съд? И сега ще види там дали наистина Дева Мария е имала други деца или Господ е изпълнил неговото желание тя да си остане девица, пресно дева, да си остане единствената родила Божия син, нашия Господ и Спасител, или както е наречена от православната и католическа църква, царица, и протестантите много скачат на тая дума, че Дева Мария е царица. Ами царица е. Майката на царя се казва царица. Царица Йоанна е майката на този нашия Симеон цар Сковорогоци. И тя е царица. Така е. И така ние ще завършим Деяния на апостолите, ако сме живи и здрави, ще започнем с посланието на апостол Яков и тогава ще говорим кой е апостол Яков, защото чухме с ушите си от телевизията, ето я телевизията как служи на дявола, сега един пастир от Бургас, Тева Димитаров, сега ще ви кажа кой е апостол Павел. Апостол Павел е брат на Исус роден, роден от Тева Мария. Лъжа по националната телевизия. Или не националната, по телевизията на Белек. Разбирате ли за какво може да бъде употребявана телевизията? За проповядване на лъжи и ереси. На лъжи и ереси. Но редно е по телевизията да излезне един професор от богословския факултет и да каже: тая лъжа се проповядва между хората и това е измама и лъжа, която мами хората и ги вкарва под проклятие. Но да кажем и няколко думи за бъдещия празник. Това е 50 дни след възкресението на Господ Исус Христос. Той също е така. 50-ница в еврейската религия. И на този ден стана раждането на Христовата църква, слизането на Святия Божий Дух върху събранието, около 120 души християни събрани в Йерусалим, апостолите, майката на Господ Исус Христос, жените, които са придружавали апостолите и тия хора, които са очаквали
идването и излизането на Святия Дух. Слушал съм някои апостоли да казват, че проповядването на слизането на Святия Дух върху Петдесетница и че до тогава, нали, Святия Дух не е бил на земята, някои се опитват да разделят Святата Тройца на парчета. Ма такава е истината. Святия Дух, Святата Тройца не се дели на парчета, тя е Отец, Син и Святия Дух. Но Святия Дух не беше даден на апостолите. Святия Дух идваше от време на време върху пророците. Движени от Святия Дух, пророците говореха Божието име. Но когато на Петдесетница слезна Святия Дух, той слезна върху всичките тия 120 души. И те се изпълниха със Святия Дух, говореха на най-различни езици на хората, които беха дошли от целия свят на поклонение в Петдесетница. И те разбираха, че тези хора са неучени, прости, но Господ им дава да говорят на тия езици. Има от историята една среща на свети Ефрем Сирин с един светия в Египет, където светия Ефрем Сирин не знае египетски, този светия не знае сирски език и не могат да се разберат. И когато се виждат и се поздравяват, изведнъж двамата почват да говорят. Светия Ефрем говори на египетски, египтянин говори на сирски и почват да се разбират какво говорят. Какво говорят? Свети Василий, обаче свети Ефрем Сирин не знае и гръцки език. Но като идва свети Василий при него и му казва, че иска да го ръкоположи за дякон или за, нали, някакъв служител, Ефрем Сирин отказва и казва, не искам никакви титли и никакви такива, нали, служения, но свети Василий не му изпълнява желанието и го ръкополага за епископ, ако не се лъжа, и го ръкополага на гръцки език, но тогава Ефрем Сирин казва, тогава, когато той се моли на гръцки език, Ефрем Сирин разбира и гръцки език. Дава му се тълкование, дарбата тълкование. Така че това не е отпаднала тая дарба, това не е вярно. Нали? Тук аз в Откровението съм писал, че през вековете и свети Иван Златоус говори за езиците, и Ефрем Сирин, и други, които през целите векове, през средните векове, нали, кой беше там, който изобретява в Лионски, в католическата църква има тия дарби. Но те са обещани, ние не можем да ги отвърлим, защото Святия Дух слиза и казва, това ще бъде, и апостол Павел говори на Петдесетница, това е обещанието от Отца. Синовете ви, дъщерите ви ще пророкуват, децата ще пророкуват. Младежите ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески сънища и то в момента се изпълнява. Ние имаме тук хора, които виждат видения. Трябва да кажа и, че и аз виждам видения. Днеска се молих за една сестра, има проблеми и изведнъж виждам много бял равнец. И поглеждам, имам такива, нали, книги, брошури, и бялия равнец е чудесна билка за жените, които имат проблеми с гениталите. Бял равнец, да пият бял равнец. И това видение, защо ми се дава за тая сестра? Да пие бял равнец.
Обаче, ако тия сестри, които имат такива проблеми, и в тая билка също си така препоръката там на авторите, че също може да се употребява за проблеми в бъбреците, в уринарните пътища. И ето тук ние всеки път, без които и пише един ферман, тук да се молим Бог да очисти уринарните му пътища. И сега Господ дава едно видение. Да пие от пара от бял равнет. Обаче ако той казва, не, аз искам директно Господ да ви изцели, няма да стане. Защото не може да се пазариме с Бог. Има един лечител, Луи Куне, германец, който не е канонизиран от никаква църква. Нито протестанти, нито католици са го канонизирали. Аз мисля, че той е католик. Но Бог му е откривал точно тия начини на лечение. Обаче аз съм овек сън, че когато бех отровен, че се намирам в Долно Камарци и на полето е една голяма табела. Излиза и често планината, ходи бос по реката. Свети Луи Куне. Един съвет. И после като прочетах за него, той много дължи на тия водолечения. Но явно той е имал откровение за водолечение. За водолеченията, баните, където хората ходят на бани и те и също има значение. Не са от вчера. Нали? Така че ние не можем да отхвърляме, но кой ми каза за Маргаритка, че е на химиотерапия, а не сестра Рад. Не мога да кажа да не ходи на химиотерапия. Това не е моя работа. Защото веднага ще ни обвинят, че ние сме против медицината. Медицината си върши нейната работа, но аз чух по телевизията, че един директор на болница каза, ние се молиме да има повече болни, защото ако няма болни, нашата болница ще фалира. Чувате ли? Директора на болницата казва, че трябва да се молят да има болни в болницата, защото ще фалира болницата. Обаче на мен ми казаха стари хора в град Елена, че на времето, вижте на какво държи българския народ, защото чувам да говорят, винаги е имало болни, българите винаги сме били болни. Не е верно това. Не е верно. В град Елена е имало държавна болница, където са се лекували болните хора. Но по едно време е останал само един болен. И той болен е бил от ромите, да извиняват ромите, обаче, нали, те просят, хората живеят по такъв начин. Лекарите са му казвали, няма да казва, че си здрав, че сме ти царили. Ние ще казваме, че си много болен и ще те лекуваме, за да се запази болницата в град Елена. Това е било истината. Хората са били здрави. А сега? 340 хиляди българи болни от рак. Огромна армия. 300 хиляди от диабет. Не знам колко от психични заболявания. 1 милиард, казаха го, 1 милиард нервно-психични болни има по света. Всичко това е от това, че хората не искат да слушат това, което апостол Павел говори. Не искат да слушат. Ние си знаем. Ние си имаме лекарства, ние си имаме лекари, не искаме, ама лекарите са от Бога. И аз това ви казвам. Отивам да се моля за директора на болницата на Балчик. И му казвам, директоре, вие лекарите искате всичко да ви бъде ясно, как стават изцеленията. Обаче, аз не мога да ви кажа как стават изцеленията. Как и прави Господ, аз не знам.
Аз само се моля и той прави изцелението. И той директор на болницата ми каза, говори, говори, аз не вярвам на медицината, че медицината лекува болните. Директора на болницата мълчи. Говоря ми го пред Бога, тука. Нека ми чуят. Викам, чакаме, как не вярваш, бе? На некой човек му се чупи крака и ти го докарат го с бърза помощ тука и му пита, каква е твоята специалност? Аз съм хирург. И веднага ти взимаш мерки, наместваш кости, тисти, наместваш крака, винтоваш го, гипсираш го и го следиш. Слагаш го там на скенера да видиш, добре ли се наместил костите? Да. Всичко това, нали ти го правиш? И аз го правя. Ама аз не го излекувам. Аз ли направих костите да зараснат? Аз ли направих мускулите да зараснат? Аз ли направих? То Бог си го е направил, вика да си зараства, да си... Ние, аз съм само дето намествам. Ами викам, добре не, ми ако на некому се изпука апандисита, ти го режеш, очистваш го, измиваш го, зашиваш го и този човек оздравява. Вика, вярно е, обаче ще ти кажа два случая. Един е случай, и двамата са професори в Държавния университет в София. Докарват единия с пука на апандисит. Аз го оперирам и чествам го, оперирам го, той оздравява, идва след известно време, изписваме го, носи ми една бутилка уиски, една кутия бомбони, един букет и казва, докторе, да си жив и здрав, благодаря ти, че ти ме върна от смърт в живот. Обаче този човек си прибира от мене, прекрача прага на апартамента си, пада и умира от инфаркт. Едно тромче е тръгнало по артерията, по вената, т.е. и се и отишла, запънало е там на клапата и той е получен инфаркт. И си отиде. Аз ти го спасих. Ти вика ми спаси и ми спаси живот. Другия пък аз се оказа, че го познавам. Христо Бояджиев. Професор Христо Бояджиев го докараха с пука на апандисит. И тогава си казах, едва ли ще оцелее този човек. Извадих му всичката карантия, вика в една тава, извиках там сестрите, донесете тук сапун и хладка вода и мийте. И почнахме да мием, измихме укоремните там органи, червата, наредихме, всичко наредихме отново в гърдния кош, там в корема, зашим го и си казах, едва ли този човек ще оцелее. Сега е жив и сега е жив. И той е по-голем от мене, значи над 90 години. Сега това човек е жив. И той ми каза, аз не вярвах, че този човек ще живее. Обаче, когато отидах при професор Бояджиев и му разказах историята с неговото опериране, той ми каза, да, вярно е, всичко е вярно. Обаче, искам да ти кажа нещо за моята съпруга Мария. Ето я. Ето е моята съпруга Мария. Докато професора ме е оперирал, тя била на колене пред кабинета му. И се е молила за мене. Господи, моля ти се, моля ти се, изцери мъжа ми, изцери бащата на децата ми. Моля ти се, изцери ги, изцери го. Изцери. И ето го, той е жив и здрав. Жена му е 3-4 година, набори сме с нея, тя е на 90, той е по-голем от нея. И е жив. И той е, доктор ми казва, аз ли давам живота? Аз оперирам, така е. Ама трябва ли пания Христани да няма да хода на операция? А като нямаш да ходиш на операция, ще си умреш. И извинявайте, че го повтарам, те си сърдат от Божия църква. Имаше един пророк, истински пророк, имаше видения, имаше откровения. Брат Стефан от Казанлък,
и една сестра. Нема да кажеш имена, те ще съдат за това. Да ме съдат, ама аз говоря истината. Брат Георги, Бояджията, живее в младост до пазара. Отидахме от тях, виде брат Стефан, наредихме се от Божия църква, сестри и братя, да се молиме за брат Георги. Господи, цари го! Молиме те, Господи, цари го! Молихме се и по едно време брат Стефан казва. Святия Дух говори. Брат Георги, ако потърсиш лекарите, ще умреш като цар Аса, който потърси лекарите и умре. Ако не потърсиш лекарите, Господ ще ти изцери. Реши какво да правиш. И той казва, ще послушам Господ. Няма да търся лекари. Обаче, както говореше, той седеше така, аз му бех от десната страна, само че така бех седнал така, той седеше така, брат Георги беше тук, аз бех тук. И той, както говореше, изведнъж се обърна към мен. Брат Петре, на тебе Господ ти каза нещо за мене. Вярно ли е? Викам, вярно е. Има ли дарба на видение? Но има! Има! Дарбата си остава. Вярно е. Казвай го. Викам, не е за пред хората. Нема да ти го кажа. Да излезем, или хората да излезат, или с тебе да излезем в коридора и там ще ти кажа. Не, искам да се каже тук пред хората. Това, което е дадено за мене. Аз вярвам, че на тебе Господ ти е говорил. Казвай. Абе, човек, дай да излезем и бъд. Не, искам пред хората. Ами ще кажа, на тебе сега Господ не ти говори. Господ ти е дал дарба на видение и откровение, но в момента не ти говори Господ. Защо? Защото Господ ми каза, че след като ти си изневерил на жена ти, Святия Дух се оттегли от тебе и те ръководи друг дух. Леле щеха да ме убият там. Като скочиха сестрите, особено, как смееш, как не те е срам, това е брат Стефан, най-големия пророк в България, как смея да говориш тия глупости. Обаче брат Стефан, както седеше така, и него болеше интересно, ходеше с бастун, единия крак, не знам дали беше десни, само каза, млъквайте! И всички млъкнаха. Истина е. Това, което казва брат Петър, е истина. Една мръсница ме съблазни, аз изневерих на жена си и от тогава Святия Дух ме напусна. Чухте ли ме какво ви говори? Святия Дух е тук, той употребява, говори, но внимавайте, вие, които имате видение, къде отивате и какво говорите. Знаете ли какво стана с брат Георги? Умря. Направиха му аутопсия и се оказа, че е умрял от спука на апандисит. И ако беше отишъл в медицината да му направят операция, да му срежат, да му очистят, както на професор Божиев, щеше и той да си бъде жив. Но един пророк му каза, не отивай. Искам и друго да ви кажа, едно момченце се разболява и брат Иван и сестра Мария починаха, Бог да ги прости, и идват лекарите и казват, това момче трябва да го закараме да говори. Няма да стане, не си даваме детето. И детето сутринта умира. И се оказа, че това момченце е умряло от апандисит. Спука на апандисит. Да отхвърлим ли медицината? Не може да я отхвърлим. Не може да я отхвърлим. Но преди да отидем на лекар, първо да отидем при Исус. Но аз признавам и изповядам. Почвам да кашлям. Сега си сваля един чай от лайка. С нощи почнах да кашлям. Като отидах горе на манастира, там се изпотих, защото много горещо в слънцето. Вчера беше много горещо, целия вир вода, обаче пък дуга един ветър, надуха ме в гърба, прибрах си с нощи и почнах да бухам и да кашлям. И веднага си сварих един чай от лайка. Търсих там брохо, обаче брохото се е свършило, един чай от лайка
И като изпих чай от лака, тогава сетих да се помоля. Господи, пия чай, ама ако ти не ми помолиш, моля те и цари ми, кашлицата е чест. Но изповядам. Първо търсиме билката. Първо аспирина. Първо лекар. Първо Господ. Но тогава и лекарството. И затова, моля ви се, когато ви изпишат лекарите некво лекарство, пийте го, защото те знаят, за това са учили. И не го пренебрегвайте. Имам два случая в моя живот. Единия. Разболях се, кашлям, кихам, потя се, нещо не съм въпред. Ходих в поликлиниката, дават ми там лекарства, антибиотици, пия антибиотици, нищо не става. Обаче имаше една сестра, работеше в авиацията, Юлиана. Тя като ме виде и вика, ама ти така ще умреш, бе. Я ела с мен. Качи ме в колата и отидахме в нашата поликлиника в Младост при спешното отделение. Абе това, той човек вика, не е добре, дават му антибиотици, хвоя храната, той не е добре. И едно младо момче, лекарче, младеж, работи в тия спешно. Вика, ела с мене. Отидах аз с него, отидахме на рентгена, снимаме той на рентгена, скара се там на тая лекарка. Абе, той човек е болен от броха му, племомия, бе, какво го правите, какво го лекувате вие, бе? Ела с мене, отида и извади си от джобчето тук едно блистерче с едни червени хапчета, като сега ги помня. И каза, няма да се притесняваш, като почнеш да пиеш тия хапчета, корината ще ти стане червена. Да не мислиш, че има кръв или нещо такова. Не се притеснявай. Като ги изпиеш, ще бъдеш здрав. Точно ги изпих, както ми каза, кашлицата изчезна, почувствах се здрав. Значи има някои лекарства, които не са антибиотици, нещо друго са, ама само той си ги знае, той е лекар. И сега никой от вас не иска да пият лекарствата. Ами като не искат да пиеш лекарствата, ще отидеш. И ако аз не бих ги пил, сега да си замина. Разказах ви за това, когато Ники, сега хората, викат, ама Ники има ли се участие? Ами не знам. Може Димчо да ми се обажда, може Патрико да ми. Момента, когато се обаждам по телефона, е някакъв удар тук в главата. Ама такъв удар се е едно уръдие, изгърме тук в главата. Толкова силен удар, обадих се на личната лекарка, тя дойде, качихме се там, се вземахме едно такси, отидахме там в болницата при един невролог и му разказвам, как стана от телефона. И той ви, не бойш се. И той извади едно блистерче, половината е изразходвана. И се обърна към личната лекарка. Ще си поживее човека. Това му беха думи. Взимаш, чупиш ги за 4, по една четвъртинка, вика, всеки ден ще се оправиш. Знам. Ясна ми е картината. Явно и той е получил същото, същия удар. И сега като ви говорим, внимайте с тия телефони, внимайте с тия компютъри и така нататък, внимавайте, защото това, което се говори, сега аз наблюдавам, той е президента на САЩ и той така ходи, и аз хода като него бавно, явно го ударило нещо в главата, както мене, и може и в краката, и тая, каква беше там от Хавана, я използват хората. И не е само един път, и не е само два пъти, колко много чокли, какви беха и другите, и слухтат, и ни се обаждат, и сега да не говоря, да го кажа Димчо. Димчо се обажда по телефона на Деян и му прекъсва телефона с руска реч. Какво значи това? Ами слушат. Ние говориме с Лазар и ми се обаждат, кънчайте на конец, руснаци. Послушват ни.
слушат ни и когато си искат, пускат там машинката, бомба в главата и един по един хората си заминават. Кой знае колко народ са изтръбили. И тая кръв на избитите мъченици вика за отмъщение. Тя вика и ще дойде, ще дойдат шамарите и после кажат, ама какво толкова направихме? Какъв беше това? Климов ли беше? Геннадий Климов. Числото на звяра. Той е работил точно в КГБ, в 13-ти отдел, в който се занимава точно с тая работа. Да избиват невинни хора, да ги побъркват, да ги избиват по най-различни начин. Избягал е в чужбина и е написал тая книга «Числото на звяра». И числото на звяра е точно това число, където избиват невинни хора по най-различни начин. Ние обаче трябва да си пиеме лекарствата. Нали, Норе? Нали, Лора? Защото сега аз виждам това видение, но тая сестра не вземе да го пие. Но казвам това, като го прочетах, че то е много важна билка за жените, нали, в техните проблеми, забавени там цикли и така нататък, да го прочитат белия равнец и да го употребяват, както там е писано. Колко. Сега, казах ви и това за тая билка, но аз я пия. Това е цвет от картоф. Цвет от картоф. Да се пие профилактично за опазване на жените, особено за рак на гърдата. Жените да пият цвет от картоф. Значи то е една лъжица, ако го намерите, ако го има някъде, сух цвет от картоф, се запарва в една чаша, една водна чаша и половина. Значи една водна чаша е 250 и още 100 към 350-400 грама. Една чайна лъжичка цвет от картоф. Побрява вода, стои 3 часа парена, прицежда се и се пие по 100 грама 3 пъти на ден. И ако ме слушат болни от рак и имат възможност да си наберат сега момента цъфтат картофите, но картофи, които не са пръскани против колорадски бръмбър, т.е. от градините на личните стопанства. Аз вярвам, че много хора яд сада картофи и не ги пръскам, но бера бръмбарите, унищожавам ги. Трябва да ви кажа, че преди 2 години, 1 година нямаше никакви бръмбари. Тия, дето ни ръсат отгоре малко, унищожиха колорадските бръмбари за 1 година и сега пак се навъдили. Така че ония, които имат такива проблеми, нека да го запомнят. Една супена лъжица, суха билка, цвят от картоф в 300 грама вряла вода, кисне 3 часа и пие на 3 части го разделя и пие за благословение и разбира се и профилактично, за да ги опази Господ от това заболяване. И така ние така привършваме с Деяния на апостолите. Ако имате нещо да добавите към Деяния на апостолите, но към тая глава, недейте да разтягате други писания, други глави от Библията. И сега ще се помолиме. Пак ще ви помоля да ми простите, защото днеска нещо много ми заболя крака. Молете се за мен. Не е случайно, че когато тръгна за църква, тогава ме стяга крака. Ма никак не е случайно. По-рано беше, като тръгна за църква, кръвното ми кръвното е на 180-190 на 100, е такова. Сега кръвното се нормализира, сега пък крака.
тръгнали за църква, почват проблеми. Добре, може да не ставате, имаме време 6 без 15, но аз считам, че трябва да ги чета тия, този списък с болните, да се молим и за тях, защото тия имена отиват в небето, аз вярвам, че тук има ангели, които записват тия имена, представят се пред Божия престол и от време на време се обажда някой и казва: брат Петре, благодаря ти, ти се моли за нас, ние сме добре. Последния път Кънчо се обади: брат Петре, майка ми имаше голям проблем, представих нуждата, вие се молихте. Една молитва само сме. Кънчо от Торос и майка му има проблем с дишането, с трахеята, има запушване, не може да диша и той се обажда: майка ми е добре. Един човек, обаче като се молиме, Господ ги чува и няма нужда от такива дълги, нали, продължителни молитви. Но от друга страна пак ви казвам на Бойка и на Лора, изпивайте си лекарствата, защото и чрез лекарствата Господ действа. И не само на тях, но и на всички останали. Тим човек ще си... Да. Във вторника се молихме за майка. За ръката и тук имаше много страшен проблем. Да, беше огромен. Кръвово червено, което е полеше много. Сега това нещо е затихнало и започва да изчезва. Да изчезва. Слава на Бога. Майката на Димчо. Във вторник се молихме. И ето сега виждате, това, това обрив е за изчезнал и болката намалява. Ето, нещата върват и добре. Да се молиме за болните по целия свят. Господи, молиме Те да бъдеш милостив към нас грешните. Ние представяме тук голяма нужда от много хора. Молиме Те, Господи, бъди милостив. Нека тия имена да стигнат до престола на благодата и оттам да излезне заповедта на Твореца на Вселената и Твореца на тези хора. Ние обаче знаеме и от откровенията, и от Божието Слово, че не е по волята на Отца да погине нито една човешка душа, но всички ние, човеците, да дойдеме до покаяние. Нашия Небесен Отец иска всички човеци да се спасят. И затова сега те молим и за тези хора, които страдат и се намират в най-различни, по-тежки и по-слаби затруднения. Молим те за Недялко от Италия с затруднено дишане. Лекарите не дават надежда, но ние знаем, че без надежда е само дявола, а ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Неговата дъщеря Дебора има също и проблем, но има и психични проблеми. Смири се над Недялко и над неговия дом. Молиме те за Антонио, Господи, от Кюстендил. Парализирана е. Молиме те за майка й, за изцерение на крака й и защита от магьосници. Една жена е се поканили там да се грижи за Антония и са намерили някакви мърсоти из къщата си. Не изгонили се, а дошла е друга и тя върши същите неща. Молиме те, тия магиосните, ги настигнеш и каквото са наричали на Антония и Виолета, да ги постигне тех, за да се спасат душите им и да дойдат до покаяние. Молиме те за Кристина, на сестра Розалия, обладана е. Ето тя дойде миналия път и казва: говорят ми, какво да правя. Противи се бе, моето момиче, противи се бе, съпротивлявай се. Но явно силите и са малки на Христина и те молиме, Отче Святи, за бърза помощ дома на Розалия.
Разкри, ако има нещо, което е за изхвърляне от този дом. Разкри идоли, ако има в този дом, да бъдат унищожени. Благодариме ти за Мариан от Велико Търново. Той е все още налегло, много по-добре. Но те молим и Господи да го помилваш, да го развържеш и напълно да го изцериш и тази малка рана да изчезне и кракът му напълно да здраве. Молиме те, Господи, за нашия брат Владимир. Също има нужда от демонично развързване и освобождение. Молиме те за брат му Кирил, освободи го от хазарта. Милост за петия автоимунно заболяване, но най-вече помогни да повярва в Бога на Страта Минушка. Господи, смили се над петия и изцерия от това автоимунно заболяване. Милост за Ради и за майка му Иванка. Милост за Павел и цари гръбначния му стълб. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Милост за Пантелей, Теменушка за защита и за Христо. Господ да го върне в църквата. Милост за Тервел, Господи, спаси душата му. Милост за Елиот Герман, за пълно освобождение и церение, да се премахнат болките в коремната й област и също те молиме, помогни да си създаде семейство, да си намери съпруг. Милост за Виолета, освободи от хазарта и дрогата. Милост за Красимира, освободи от алкохола и цигарите. Господи, направи да и опротиве алкохола и никотина. Милост за Снежанка, Иванита и Петко от Англия. Милост за Любовила, пълно освобождение и целение. Милост за Петрана от Стара Загора. Милост за Неделин. Милост за Калинка и целение на кръвта. Милост за Енелия, освободи и от дух на страх. Мило за Гергин, освободи го от дископатията и очисти дома му. Мило за Атанас, освободи го от шизофренията. Мило за Герган, изцери краката му. Мило за Даниел, счупен шести, изпукан седми, прещен, неподвижни крака, изцери това младо момче. Мило за Димитър и Костадин, освободи ги и за Спас, спаси го. Мило за Христо от Бургас. Освободи го от тия самопроклятия, да започне да се благославя и освободи го от камъка в бъбрика му. Милост за Желязка от Варна, милост за Желязка, Господи, от Ловеч ли беше. Милост за Мартин, за изцерение от мултиплена склероза, от Силистра. Милост за Иванка от Димитровград, не чува. Мило за Кънчо от Рос, разширени вени и за майка му. Мило за Зарко, болен е от рак. Мило за Диана, Елена, Костадинка и Милка. Помилвай ги, благослови ги, цари ги, пази ги, Господи, да бъдат живи и здрави. Мило за Маргарита Кирилова. Милост за Елена и тримата и синове болни в шизофрения. Милост за Калинка, високо кръвно, полузадух. Немощ, осложнение в лявото ухо след тази коронавирус. Милост за Васил и Иво, освободи ги от алкохола. Милост за Фики и Симирон. И развържи Мартин и дай му, Господи, покаяни и освобождени от ереста на Буда. Милост за Вирослав от Болтонец, освободи го от депресията и от магиотници. Милост за свещеник Мариан от Добрич, защити го от магиотници. Милост за Бойка Колева и цари гениталите и да не се отклонява от пътя на истината. Милост за Десислава от Червен брак. Милост за брат Митко от Чинтолово, милост за Ирина, освободи от деменцията, милост за Роман от Димитровград, болки в кръста, милост за Стефан от Германия, болки в костите, милост за брат Стефан, Боже, помилвай го.
Милост за Елизабет за спасение и освобождение от депресията. Милост за Йосиф в Израел. Милост за Йосиф в Израел и за сестра му Хилда и малъчка му Зелма. Милост за брат Иван от Чурех, освобождаване от шизофрения. И сестра и съпругата му, дъщеря му и сина му Георги. Милост за Елена от Сливен, за благословение. Милост за Анжелина да се върне при мъжа и дечата си. Милост за Милена, за укрепване на вярата и благодарим ти, че освободи от паника таката. Господи, благодарим ти, че я развърза и цари. Милост за сестра Верка Висококръвна, за първолета Димитър и Симеон. Милост за сестра Гинка и внуци Димитър, Божидар, покаяни и спасени. Милост за Никола от детска парализа. Милост за Кичка от Харцково, освободи от депресията. Молиме ти за Русица, за изцерение. Молиме ти за Ионка да си намери съпруг и ангел да му подкрепеш в работата. Милост за Митко Царски за пълно изцерение. Милост за Митко Шишков за здраве, благословени и спасени. Милост за Таня от Пазарджик за изцерение и благословени. Милост за сестра Здравка от Божурище, слух, зрение и болки в кръста. За дъщеря Яна и семейството, и Жори и семейството му. Милост за Цецка, за благословение и защита на снаха и цветелина и чадата и за спасение. Милост за Димчо, за търпение и царение и защита, за Геркана, за благословение и защита. Господи, защити от тия деца, те са наистина като диви, така казва и този Паиси от манастира. Децата идват и са като диви. Милост за Неделин, за съпругата му, за дъщерите му, за зетовете и внуците му. Милост за Тошко, Снежана и семейството им. Милост за Норчето, за изцерени и благословени. Благодарим ти, Господи, и изцерението на Снежана, но сега пък са се появили болки в китките. Изцери китките на Снежана, Господи, и слава да бъде на името ти. Милост за сестра Ваня, изцерение на очите и на брат Димчо, майка му. И този обри по ръката напълно да изчезне и болките да изчезнат. Доведи баща му до спасително покаяние. Благодарим ти, че операцията е сполучлива. Оперираха го от спука на апандицит и сега си е вкъщи. Благослови Красимир, освободи го от цигарите и алкохола. Благодарим ти, че много ги е намалил, но те молим за пълно да бъде освободен. Милост за брат Георги, Темирушка, Петя, Ралица, Павел, съпругата на Павел и детенцето им. Милост за Петю, Невена и семействата им. Милост за Илия, за покаяни и спасени. Милост за Пламен, Нема, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, за благословени и спасени. Милост за Християн, Кристиян, за изцерени. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украина. Милост за Русия, за защита, благословение и на спасение на братята в Русия. Милост, Господи, за братята Беларуса, с които се видяхме в Виена, ако са живи и здрави. Пази ги от антихристите. Милост за Гергана Мария и Илия от Германия, съпругата на Мирослав. Милост за брат Диан и съпругата му и майка и в Германия, Катя, съпругата му. Милост за и брат Иван от Мрамор, сестра Юлия от Плевен, сестра Баска, дъщеря и внучката и не знае Баска дали е тук, дали е в Гърция. Милост за Александър и Ани, семействата и родствата им, родините им, Господи,
утеши Александър, майка му почина от диабет, беше болна, получи подобрение, но отиде при лекарите и не знаем и нищо, не бива да ги обвиняваме, но тя обеща, че няма да търси лекарите, а след това отиде при тях. Милост за брат Иво, съпругата и дъщеря му, милост за Йоана и сина и Кирил, милост за сестра Богина, дома и чедата й, за брат Цветан Павло, за Светлин, дома, чедата и родителите му, за голямата Бойка, дъщерите, зетовите и внуците й, молим и сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, молим и за Виктория и родствениците й, молим те за Радостинка, дом и чадата й, за Явор и семейството му. Молим те за Ели и Сашо, за Ваня от Болена Ливада. Молим те за брат Явор, сестра Радка, Красимира и Доротея, за Данчо и семейството му от Тревит. Молим те за Виктор, дома и чадата му от Видим. Молим те за Ценка, Емил, деца и внуци. Молим те за Петка, дъщеря и внуци от Добрич. Молим те за Илия, Вяра, Ала и Михаил. Молим те за Галя, дъщерите, зетовите и внуците. Молим те за Сашо и Цецка от Горна Оряховица. Напълно и цели Цецка, Господи. Молим те за Тодор Махичканов и семейството му. Молим те за брат Томи Караколев, за Теодор, Самуил и Леля му Вяра. Молим те за сестра Стефка, съпруга и децата им, за брат Петър, сестра Милка и децата им, брат Панчо и семейството му, свещени Стефан и родственици, брат Методи в Америка и семейството му, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семейството му в България, Калинка Ковачева, Валя и брат Веселин и българите в Далас, Хавина и родствениците и в Англия, Янка Христова и българите в Германия, Райни и Сашка и двете други българки в Канада, брат Леонид и църквата в град Орша, Коста и семейството му в Германия, Елена, Христо и Емил Куличеви, децата на брат Димитър Куличев, брат Хорио, съпругата му и петте им синове, Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, Маргарита и дъщеря и Ана, Роса, деца и внуци, Живка, Жовка, Илия, Мариана и Ана от Правен, Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра, Ясен, има проблеми с зъбите, Господи, помогни му и изцери го. Иван, Емил, Георги, Пламен и семейството им, Рахила, деца и внуци, Никола, Добринка и семействата им, Виолета и съпругата им, и съпруга и сестра Емилия, дом, деца и внуци, Виктор, Натка и родителите им, брат Юлиан, от Благоевград, баща му, от дядо му и баба му. Валери, брат Валери, съпругата му Юра, синовете им, снаха им и внучето им Германия, брат Виктор и сестра Станка, Данка, дъщеря и Мила и внук от Ямбол, Димитър, Полина и семействата им, Ана, сестра ми, внук Тодор и Кери, Иван, Ваня, Валентин от Самоков, Северина, Георги, Калуян и Божидара от Пазарджик, Нина, Кирил, Иван, Хара и децата му, Радка, Георги, Натка, Рая, Наско, Деси и син Михаил от Германия. Виолета, Съпка, Стоян, Веско, Лазаров от Шумен и семейството му, Тихомир от Варна, брат Георги Секов, Ясен, Стамен, Славяна на Калинка, Кирил и Станка, Сашо от Дружба, Георги, съпруга, син, Пламен и семейството им, майка им, Мадлена, баща Николай и сестра Десислава,
Стоян и Ели от Германия и трите им деца, Кърсто и семейството му от Хисара, Валентин и Десислава от Хисара и дечицата им, Стефан, съпруга и син Герасим от Макоцево, Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, свещеник Костадин от Долно Камарци, Димитър Иванов и съпругата му Калин Михайлов, Дарина и семействата им, Стетка, Юда Рай от Кипър, пастир Румен Таня и сина им Давид от Кипър, за благословени и спасени, Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление, свещеник Димитър и изцеление, съпругата му Станка и сина им Кирил от Чикаго за благословени и спасени, брат Тодор за благословени и дъщеря му за покаяни и спасени, Паришка обидан за защита и благословени, Ники Павлов на Цецка за благословени и спасени и защита, Светелина за благословени и майка и Валентина за изцеление на краката им, Желязка от Троян за изцеление на внучките им, Малина и Галина. Султана и благословение, дъщеря, внуци и син Ради, за покаяни и спасени, Цонка и син Иво за благословени, Иванка, Петър и Слави за покаяни и спасени, брат Христо и децата му за покаяни и спасени, Антуанет, Георги, Цветозар, Антуанет, немам хикал, да го задраскаме. Той вече е изпълнен на молитвата. Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Яков, Евгений, за благословение с подходящи съпруги, Снежана и дъщеря и за здраве, благословени и спасени, сестра Добринка за изцеление и благословени, Димитър от Добрич, освободени от депресия, на майка му за благословени и спасени, Веско за служени и царени и спасени, Соню за вразумяване и царени, Елия за изцеление на ухото ви, Антонио Теодор за благословени и спасени, Лили за пълно и царени на очите и благодарим за сполучливата операция на едното и око, нека и другото да бъде сполучлива, за да си вижда и цари. Кръстай болките в краката и без лъза и царени. Иван, за освобождение от заблудата, Кръмчето за благословени и спасени, Данаил, Таня, Иван за благословени и Кристина дъщеря за изцеление на очите. Мария от Димитровград за изцеление на сърцето и разширени вини болки в очите. Кемон Александър не може да говори, на брат Димитър, внук от САЩ, Ганка за изцеление на щитовидната жлеза, Боряна за успех на училището в Уганда и успех в благовестието, Кристина за пълно изцеление на очите, Изабел за пълно изцеление на очите, Божидар за здраве и благословение на семейството, Мариана и Кирчо, незрящи за изцеление и спасение, Теодора, незряща, майка и изкривен гръбначен стълб, пердени очите, за изцеление и спасение, Евдока и сестра и за спасение и благословение, благодарим ти, Господи, за техното изцеление, Естир за благословение и спасение и изцеление, а майка и Виолета от щитовидната жлеза, Ясен и семейството му за благословение, Станка от Варна за изцеление, благословение и спасение, брат Лазар за освобождение от ареста на предопределението, Маргарита Душка за благословение и спасение, Теодора за покаяние, Маргарита за изцеление и Димо за покаяние и спасение, Мило за сестра Маргарита, Господи, изцели я
и опази я да не я обрадат имил лечението. Молим ти за Виктория Усливи, за изцеление, благословение и спасение. Молим ти за Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав за покаяние. Молим ти за сестра София за благословение и спасение и за изцеление на майки. Молим ти за Христо Мария за изцеление на краката й, за Антония и Боряна за благословение и спасение. Молим ти за Светослав от Варна за здраве и спасение. Молим ти за Божидар, жена, дъщеря и внуче за здраве и благословение. Молим ти за Йордан, Стилиан, Данчо, Латин за покаяние и спасение на душите. Молим ти за Русица и Наташа за благословение и спасение и за задомяването на Наташа. Молим ти за Светла за изцеление и Добринка за благословение и спасение. Молим ти за Мария Арменката и сина и Давид за изцеление и за задомяването му. Молим ти за Тончо за благословение и служение. Молим ти за Давид от Ямбол за благословение, женитба и спасение. Молим ти за Боремира и Царение на високото кръвно и за синовете й за покаяние и спасение. Молим ти за майка и ценка за здраве и благословение. Молим ти за Валентина и семейството й, за Йортанка и семейството й, пастор Жак и семейството му в град Лион. Молим ти здраве и благословение и спасение. Молим се за Тодор Диамандиев за здраве и служение и за семейството му за благословение. Мило за Фиданка от Кюстендил, за Наско от Ахилой, за Мариола, синовете, внуците и правнуците, за Снежка от Младост, Евгений и семейството му от Дружба, Пенка и семейството и от Черпан, Галина Николай и Николай и Анастасия, Желяза, Сомил, Маргаритка, Светослав от Хилифарево за здраве, благословение и спасение. Молим ти за Далштад за изцеление и благословение и цели краката му, Господи. Молим ти за Енчо Тодоров и семейството му за защита и благословение. Молим ти за Пепича Кърлов за освобождаване от ареста на предопределението, да го разбереш, освободиш от порнографията, за да не погине душата му, Господи, и майка му помилвай и дай покаяние и спасение. Молим те за Ефросина, дъщерята на моята братовчетка, подари покаяние да не хитрува и да намери спасение за душата си. Молим те за пастир Исус Пенчев от Руси и синовете му, които са пастири, пастир Вениамин Несторов, пастир Нигухосян Тател, пастир Румен Борджев, пастир Валентин Георгиев, пастир Стефан Димитров, пастир Пламен Петров, пастир Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ареста на кръвните брати и сестри на Господ Исус Христос да се покаят, за да се спасат душите им. Молим те за пастир Иван Волков и семейството му и пастир Максим Асенов за покаяние и спасение да не изобачават писанията. За пастир Павел, молим те за пастир Павел Игнатов и Румен Иванов, пастир Мил Неделчев, пастир Николай Марков за здраве, смирение и сила за служение. Милост за Мирослав Маринов за мъдро, сила и служение. За Благовест Белев за здраве, смирение и защита. Милост за всички свещеници, които проповядат чистото и пълно Христово Евангелие. За защита и сила за служение от всички свещеници, които които не вярват във възкресението на мъртвите, да ги доведеш до покаяние и спасение. Мило за Папа Франциск
за изцеление, здраве и сила за служение и за всички православни, католически и инославни християни по целия свят за благословение и спасение. И накрая те молиме, Господи, за изцелението, за търпение, за смирение и за сила за служение на грешника Петър Велев. Амин. Да благодариме на Бога, че ни даде сили да се помолиме за тия хора. Вярвайте, че Господ е силен да им помогне и да чуеме думи на благодарствени думи за изцеление на тези хора. Ако някой от вас има да свидетелства, че в миналите събрания или да не е при нас, където и да е бил болен, или имал друг проблем, е разрешен проблема му, молиме те, имате думата, да прославяме Бога, защото това му е угодно. Един свещеник казва, че е имал видение. Много хора се изповядат, при него идват с много бележки за нужди и той казва, Господ ми даде едно чудно видение. Видях много ангели, хиляди ангели пишат нуждите на Божия народ. Иван има нужда от изцеление, Мария има нужда от благословение, еди кой си от работа. И пишат, пишат нужди, пишат нужди. Помота там вика, видях други ангели записваха пък свидетелствата на християните, които са били посетени от Бога, които са благословени. Имаше само един ангел, вика, който записваше имената на тия, които беха, след като са били изцелени, са дошли в църквата и са казали, Господи, благодаря ти, че ми изцели. Помнете за прокажените. 10 души дойдоха при Исус. Исус се помоли и те оздравя. Върна се само един да каже благодаря. Значи 9 не намериха време да благодарят. А той каза, другите, нали, и другите оздравяха. Не се ли намери още някой да дойде и да благодари. А той е само той иноплеменник. Той е не юдей. Така че и ние, ако имаме подобрение, ако имаме и царение, ако имаме отговор на молитва, нека да не се страхуваме, да станеме и да прославим нашия Господ. И аз съм сигурен, че такава е, точно такава е неговата воля. Точно такава е волята му. Ела напред, сестро. Ела напред. А искам и аз да чуя. Нали? Знаете, че не съм добре с слуха. Искам да ви кажа нещо, защото хората казват, не един и не двама, ако брат Петър е Божий служител, защо не си изцери, ако има дарба на изцеление, да си изцери слуха, да си изцери очите, защо слага очила. Знаете ли, един от патриарците, кой беше, помните ли? Който беше патриарх на Израел. И имаше двама синове, Исав и Яков. Какво беше станало? Този човек не виждаше и не познаваше синовете си. Е, той голем грешник ли? И защо Господ Исак не го изцели? Защо не го изцели? Това си е негова работа. Бог знае защо. И не може да го командваме. Защо? Но, благодаря на Бога, нали, ето с очила виждам, но трябва да ви кажа, като има хубава светлина, най-малките букви, като ги сложат там, като има светлина на
на различни такива лекарства и виждам и ги чета най-малките, като се изрежда. Благодаря на Бога. Но забелязвам, че по-надалече, като ги сложа, така виждам по-добре. Така че на тая възраст ослабва и зрението, ослабва и слуха, ослабва и краката, и ръцете, ослабват, не може. Така сме сътворени. Кажи сега, страна била интересна. Преди 2 месеца някакво, да? Нали, първо беше някакъв грип, много, да? Беше, отвратителен беше. Кашлица, нещо страшно беше. И ние с моя мъж бехме и двамата ма кашляме, кашляме и не минава, молиме се, не минава. И ние всяка неделя ходиме да благовестваме към Карлово, Сопот и така нататък. И аз стигнахме в Карлово и от един път усетих капка, ма така ми заглъхнаха ушите, че направо не чувам и се чува какво стана с мен. Значи около един месец съм се молила, тук не съм предлагала, но имаше сестри, които знаят, нали, за моя проблем. Молих се и взете изповядвам, Господи, в Твоята рани аз съм изцелена, в Твоята рани аз съм изцелена. Как са ти ушите? Чувах някакво като себе пищене в ушите, разбирате ли. И слава на Бога, може би от една седмица вече забелязвам, че съм си нормална. Благодаря на Господа. Слава на Бога. И другото свидетелство бехме, може би, с преди 3 месеца сигурно, по работа в банка с моя мъж. И аз така паднах, че направо свят ми се завиха. Паднах и си, слава Богу, че не си счупих крака, обаче глезена, не знам, пълно стана, още ме боли така. Ама се наду много, много се наду. Моля се. Реших да отида вече на доктор. Отивам на доктор, трябва да отида при джипито. Него го няма. Реших да отида в някаква болница. Трябва да имаш, как се казва, направление. Направление. Вика, ако искаш, вика да те прегледа, трябва да платиш 80 лева. Викам, чакай сега, здравни осигуровки, всичко си плащаш и 80 лева да даваш. Викам, ще трябва. Обаче ми казват, дори да имаш направление в нашата болница, няма такъв доктор. Решавам да отида в друга болница. Вика, тук ще те прегледа докторката, обаче, вика, трябва да дадеш, вика, 110 лева. И аз реших да се откажа от докторите, не че ги отхвърлям, но по някой път ги отхвърлям. Не всичко приемам. И благодаря на Господ, кръка ми спада, съвсем малко ме боли, не знам, сигурно има някакъв нерв, нещо или сухожилие, обаче се оправя. Благодаря на Господ. Слава на Бога. Слава на Бога. Така, слава на Бога. Друг има ли? Че ходих на лекар и той ме прегледа и това нещо, което имам, образованието е намаляло от 1,3 размера и станало на 9 мм. Намаляваме малко. Но и то е за това, да се трябва да се направи интервенция там, че и така ще се върши. Какво става с това? Вижте, че от брат Петър, за другите не говори. Какво става с Иван? Не знам. Аз не съм от това. Нормално всичко. Да. Добре. Нямаше проблем. Сега, Бойка, искам да ти кажа, като нямаше, когато казах, много е важно да участваме в хвалението, да хвалиме Бога. Много е важно да участваме в молитвата. Аз те разбирам, ти си ми казвала, че имаш проблем, затова закъсняваш. Но, ако не участваме в хвалението, ако не участваме в молитвата, после идваме пред Бога и казваме, изцели ни Господи, помилвай ни Господи. Ами то е поставено условие. Молете се едни за други, за да оздравеят. Значи ти трябва да се молиш за другите, за да може ти да оздравееш. И затова
не ти налагам, но ти съветвам. Идвай, участвай в колението. Добре, да. Господ да бъде с теб. Да, добре. Разбрах, чуме, че и този лекар каза, че трябва кюртаж да се направи. Какво да се откажеш? Да се направи кюртаж, казва. Кюртаж. Трябва да го направиш. Да. И неговото мнение е така. Ами сега, това въпрос ти го решаваш. Да. Въпросът за да отида ли на лекар, да си направя ли това или онова, вие решавате. Не мога аз да решавам. Защото първо аз не разбирам от медицина. Не съм завършил. Пак и да съм завършил, много е опасно. За да си кажа мнението, трябва да видя цялата ви кръвна картина. Нали? Да прегледам и тогава да кажа да някакво, какво е мнението. Не ме питайте да отида ли на лекар. Вие решавате. Вие решавате. Защото, ето, свидетели сме на някои хора, тая сестра, нали, се молихме от Русе, майката на Александър, когато се молихме, тя усетила посещение и помазание. Не е могла да стане от леглото. Подобрява се, става, почва да си шета, нали, да се самообслужва и сина и снага и са дошли, по мирния договор се отрекла, всичко се отрекла, а пред мен каза, много съм по-добре, няма да търся лекарите сега, няма да хода на химиотерапия, на не знам какво, па каквото сабля покаже, това и беха думи. Обаче, след няколко дни, може и да се внушива нещо, аз не мога нищо да кажа. Тя отишла в болницата, потърсила медицинска помощ. Сина е научил, накарали се при тези в Пловдив, тя той е отишъл там при нея, накарали се, потърсила тя медицинска помощ и като отива в болницата умира. Сега аз не мога да кажа, сега че лекарите се уморили, обаче искам да запомните това. Ако получите изцерени, ма Бог ви изцери, и след това, говоря за болните от рак, и след това, като са получили изцерени и нямаш никаква болка, и си се подобрил и си почнал да ходиш, той е свидетел с моя колега Димитър Димитров. Болен от рак, видя ли го какъв беше болен? Не може да диша, кожа и кости. От 5 дена не е ходил по голяма си извинение в туалетната. Не може и вика, нищо не помага. Нито клизми, нито нищо. Молихме се Бога и цари. Нали оперираха го първо. Беше опериран и стои там и умира. Отидахме в село Громшим и си купи къща. И там тичаше, ходеше. И тогава не извика, пак да се помоли, че ще ходи на химиотерапия. И ние двамата му казваме, сега болите нещо, нищо не можеш да ходи, мога. Може ли да тичаш? Мога. Ходиш ли по голема, по малка? Ходя. Имаш ли някакви проблеми? Немам. Болите нещо? Не. И защо ще ходи сега на тази химиотерапия? Защото лекарите каза, че може да имало някоя клетка. Ама всеки човек има туморни клетки, не се заблуждавайте. Може да има една тумора клетка и те да я унищожат. Няма такова нещо. Не се заблуждайте. И ние му казваме, кажи му какво, каза сина му, вие добре, викам Димитре, ще си умреш. Моля ти се, ти си много добре сега, вместо да ходиш на химиотерапия, иди в църквата, ако щеш православна католичка, бех болен от рак, верно оперираха ме, сега съм жив и здрав. Благодаря на екети, но благодаря на Бога, че съм на това дередже. Съпругата му заболекарка. Не отивай ме. Не, аз имам доверие на медицината. И понеже не му казваме, и Димчо му казва, като идеш ще умреш, ще видиш. И той, сина му се, вие много го насърчихте баща ми. Много го насърчихте, ама казваме му да го предупредим. И той отива и след два дена сина му се обажда. Чичо Петре, какво? Пешо. И той Петър си.
Какво бяхи? Татко почина. Как станаме? Ами, направени служили съм оттам някаква химиотерапия. Възпаление на сърцето от химиотерапията, гръмнало е сърцето и той Димитър, дето тичаш и там, дето се спазарист, тия трактористите, да му купи си къща, 4 стаи с 3 двора, 3 декара двор за 10 000 лева, нали така беше? И си отиде. Ето казвам и фактите. На такива хора казвам, след като си здрав, защо ще ходиш да търсиш това? След като си здрав, обаче имаш проблем. Като имаш проблем, ще отидеш на лекар. И сега, Лора иска думата, кажи. Пак е ла по-близко до мене, че почат ми ушите. Аз да благодаря на Бога, значи преди да отида да се лекувам, бях много зле, даже на един път чак да умра и Бог ми е помагал, като съм се помолила. И после и в болницата чак да умра за малко, но то път нямаше никакви лекари тогава. И пак Бог ми помогна. И благодаря на Бога, че сега ми помага. Обаче трябва да кажа, че още не си пия лекарствата и може да имам проблеми сега. Опитвам се да ги взимам, обаче не ставам на време. Трябва да ставам да се храна в един час и ние много... Сега не са ти платени в осигуровките, нали? Има ли някой от вас тук, някоя сестра или... Да й помогне, ние ще й дадеме парите да й плати осигуровките. Какво трябва да се направи? А кой... сигурно по... ЕГН-то ли как става? Ами аз ще обясня, ако някой иска да помогне, ще му дам, ако там има едни линкове. Мога да му пратя връзки такива от интернет. Защото сега в мен нямам пари, не можем да ти дадем. Искам да кажа за ученето, че 4-те години си взех всички изпити до сега, слава на Бога. И Бог ни е помагал и да си плащам и таксите. И слава на Бога, и обаче остават още 2 изпита на самолина за тях. Обаче на мен е едно връбче ми каза, че ти не си пиеш на карта. Еми да, не си ги пиеш. Ето защо? Защото много късно ставаме, трябва в един час и да се храна, а пък аз се храна, когато падна. Трябва да имам режим, а пък аз нямам. Сега искам да ти кажа, че специално жените губите много кръв и се налага да пиете желязо. Така ли беше? Сега аз много не знам, вие жените знаете, в едни ампули се пие желязо и то е отвратително. Обаче тия сестри, които си пият желязото, нормализират се им кръвта и не имат проблем. А тия, които казват, ами гадно е, след това имат проблеми. Така че трябва да се насилиш малко, да гълташ и така. Каквото е лекарството, не знам, не разбирам. Добре, ще уредиме въпроса с това, с осигуровките. Добре. И ние благодариме на братята, които дадоха кръв. Ето това, момиче стои живо и здраво, ако не бяха дали кръв, 5 души, нали 5 бяха? 5? 4. 4 души дадоха кръв, тая кръв спаси Лора. Ето, приятел в нужда се познава. И тия братя се показаха, истински братя, дадоха кръв. И Лора е между нас. Господа я благослови. Добре, да се изправим и да завършим. Сега ви моля, има книги. Миналата събота някои казаха, донеси книги, ето донесе книги. Взимайте от тия книги и раздавайте на хора, които вярват. Не ги хвърляйте. Миналия път ви казах за мирните договори. Мирният договор, също и тия книги, са нос с две острията. Всяка книга на края на книгата има мирен договор. И когато той човек, който му се предложи този мирен договор, той го хвърли, знаете ли какво означава? Подписва си смъртната присъда. Подписва си смъртната присъда.
Защото Бог, Всемогъщия Бог ти предлага мир. Мирен завет. Предлага ти мир. Верно, мирният завет е Господната трапеза. Ти изключваш този мир. Но също в мирния договор обещаваш и казваш, ако съм крал, няма да крада, ако съм блудствал, няма да блудствам, ако съм вършил безобразие, спирам. Аз знам, че няма да можеш да спреш отведнъж, но ти го правиш и Бог ще ти даде помощ и ще ти помогне. Защото това, което чух, беше следното. Какво държиш в ръката си? Мирният договор на грешника с Небесното царство. Това е универсално лекарство против всички болести и рака, който от сърце го приеме и се старае да го изпълнява, ще бъде изцелен от всяка болест и от рак. Който го отхвърли и не го приеме формално, ще бъде, няма да бъде изцелен, а който го отхвърли, не само, че няма да бъде изцелен, но и хиляди християни да се молят за него, няма да бъде освободен. Защо? Защото отхвърлял Божието предложение и мирния договор. И ние видяхме какво стана с съпругата на Петър Петров. Петър Христов. Искаш ли да приемеш? Не, махайте се от тук с вашите учени. И жена му почини. Махайте. Ние ще се молим, църквата ще се моли. И аз четах скоро за един американски, много известен евангелизатор, пастор, който хиляди хора са повярвали и се е разболял от рак. И тогава са му били предложили той да сключи завет с Бога, да изповяда греховете си. И автора пише, над 10 000 души се молихме за него и той умря. Нема, за Бога бройките нямат абсолютно никакво значение. 100 000 души да се молят, Бог ти казва, направи това и ти ви, няма да го направя, моята миличка, първа братовчетка, Анчето, Ани, на майка ми, майка и, и майка ми са сестри. И аз си казвам, Господ ми говори, в мазето имаш портрети на Ленин и свърли тия портрети, ако искаш Бог да те изцели, тя имаше рак на бедрото. О, Пешко, за едни портрети ли Бог е милостив? Сега сестрите от църквата ще направи верижен постнице, молим и Бог ще ми изцели, ще види, че Бог ще ми изцели. Абе, сестро, послушай ме, како, како и каза, како, послушай ме, абе, изсвърли ги тия буклоци от къде, трябват ли ти тия? Еми, те са на зет ми, как да го обида сега зет ми? Зет ти да ги, си ги сложи в апартамента. Като толкова го обича другара Ленин, ни мой другар, Ленин мой другар, да си ги сложи в апартамента. Моля ти се, бе, направи го. Не, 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 няма да стане. И сестра ми се уважа. Какво? Абе, Анчето, нали е Евдокия, вика е починала. Край. Няма да стане. Човека поставя условие на Бога. Прави план, как Бог да го изцери. Ма не може да поставяш ти план. Аз ще поста 10 дни и Бог ще ви изцери. Няма да стане. Няма да опитай. И ние сме свидетели такива. Всеки, който каже, не, не, не го, това няма да го направя, ето, толкова пъти съм ми казал за Павлина Барковска. Ще и царя, но трябва да обещая пред тебе, че крака и няма да стъпи в доктор Лом. Притисната, ще го, притисната съм, ще го обещая. Може, какво, какво? Да не ходи в доктор Лом. Какво? Няма такива работа. Ще ходи в доктор Лом. Може, и беше заместник директор на тия, какви бяха там, айде да не говоря предприятие. Какво е ставало? Тя е идвала на доктор Лонг, разказвала е вечерно време всичко на мъжа си, мъжа е докладвал държавна сигурност, тя не може да ходи. А и затова Бог ѝ казва, няма да ходиш там. Край, спираш. Ако искаш да те изцери. Бог ще изцери. Айде да видим, нека изцери. И щом каза, няма да отида по жалба. О, о,
извикаха бърза помощ, качиха я в колата, закараха Пирогов, 5 часа сутринта си отиде. Не е само той, няма време да ви ги разказвам. Хората, които отвърлят Божието обещание или Божието условие, си заминават. Затова ви казвам, вземете, раздайте ви тия книги, моля ви се, искате тия книги, сега ги донесах, взимайте, раздавайте на хората ноги и предупреждавайте. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родовете ви, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и по лицето на целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи, Господ с вас, моля ви се, елате и си вземете също и от тия брошури, вземете и ги раздайте на някои хора. Може от една такава брошурка някой да се обърне.